Изследването на личността е пътешествие към по-дълбоко разбиране на себе си и възможностите, които светът предлага. Нашата цел е да ви подпомогнем в този процес чрез уникален личностен тест, основаващ се на изумителните теории на Карл Юнг и на Майерс-Бригс. Състоящ се от 52 въпроса, този тест е проектиран да извлече и най-фините нюанси на вашата индивидуалност, предлагайки 2 отговора на всеки въпрос, без да съществуват правилни или грешни отговори, а единствено тези, които най-точно отразяват вашата същност. Съветът ни към вас е да подходите към този тест с откровеност и концентрация, без да отделяте прекалено много време за размисъл над отговорите. Това ще гарантира, че резултатите ще отразяват вашата истинска същност. След завършване на теста, ще получите детайлен профил, който не само ще покаже какво ви мотивира и как подхождате към решаването на проблеми и постигането на цели, но и ще предложи анализ на вашите силни и слаби страни. Освен това, ще намерите предложения за области, в които може да се развивате, ключови думи, които описват вашата личност, и професии, които най-добре биха отговаряли на вашите уникални качества. Този тест не е само оценка, той е начин да разширите своето саморазбиране и да откриете нови хоризонти за личностно и професионално развитие. Поканени сте да се потопите в този процес на самооткритие и да изведете на бял свят потенциала, който носите в себе си.